Иконата е с нас, с реликвите. Да. Отново добър ден на всички. Сега аз мога да разкажа някакво неща за филма, за това как беше създаден, много набързо, защото това го няма в филма. Един ден на месец май 2015 година митрополит Николай ме извика при себе си и ме помоли да направя един филм за Свети Лука. Негово голямо, огромно желание беше да популяризираме Свети Лука в България. Това явно сме се изпълнили желанието и мечтата, тъй като разбрах сега тук, че от нашите гости, доктор Дудевска, да, че реално този филм е бил причина, не филма, Свети Лука, неговия живот, самия той е станал причина да се създаде храм в негово име, защото ние не сме чак толкова да ни големи и важни. Този филм е просто един разказ за неговия живот. Неговия живот е важен в случая. Защо ме извика митрополит Николай? Защото искаше да популяризираме Свети Лука, тъй като той каза, нашия народ е много болен и ние имаме нужда от него като молитвеник, като чудотворец и като светец, който е бил, който е и наш съвременник, и разбирайки приживе нуждите на хората, техните болки, той казва, убеден съм, че той ще разбере и нашите съвременни болки и нужди, които имаме, защото няма човек, който да няма някакъв проблем. Той си беше направил така усилията да събере каква е ситуацията, защото преди 3 години, преди 2 години, текоха едни реорганизации на болници. Преструктуриране на болници, искаха да закриват болници, но на по-малките населени места, да остават хората без медицински лица, но това така мисля, че така и не се случи. На някои места леко се случи, но на повечето се остават. И смея да твърдя, малко ще си позволя гордост, за това, че реално този филм за видя бял свят на 11 февруари. За това време хората искрено приеха в сърцата си Свети Лука. Пак казвам, заради него самия, не заради филма, а чрез филма те се запознаха с него. След като излезе филма за Свети Лука, реално тази година, говорейки с един мой приятел, ние установихме, че едва ли не тая година се очертава като неофициално като година на Свети Лука в България, защото в рамките на половин година, защото книгата излезе, детската книга излезе август, беше отпечатана, значи февруари, март, април, май, юни, юли, август, точно за половин година, бяха излезли филм за Свети Лука, книгата Светителят хирург, която също е за неговия живот, бърз помощник, чудесата на Свети Лука, получили се в Гърция, житие и акафис на Свети Лука, автобиографията Аз обикнах страданието, детската книга, нали, да не я забравя. Това са 6 неща от тук. Преди 2 седмици излезе от печат проповедите на Свети Лука, която е издание на храм Света преподобна мъченица Параскева в Пловдив. И може би са излезли и други неща в България, които аз не знам. Това са 7 неща, които... И разбира се, първият параклис, който беше осветен през април месец, беше в болница Света Петка в Видин, там представят на филма. Видях на още няколко места, че има параклиси или църкви, които се строят. Църкви, в които има молитвени кътове за Свети Лука.
И още няколко думи да кажа за филма. Той блести с това, че първо е направен с много вяра, с много любов към Свети Лука. Вътре има няколко бисера, които блестят. Това са живи роднини. Ние имаме привилегията да живеем с негови живи роднини, наши съвременици, които може да ги запишем, докато правихме филм за Свети Георги или Свети Димитър или за някой друг светец, който е живял в по-ранните векове, нямаме тази възможност. Има двама негови живи роднини в филма. Една вече покойна монахиня, която е била кръстена лично от Свети Лука. Трима митрополита, които говорят за Свети Лука. Лазар Симферополски, Нектарий Арголицки, Николай Пловдивски, епископ Сиони също там участва във филма, като в някои от кадрите посрещането на мощите на Свети Лука в Пловдив. Този филм може би е филма, който популяризирал светец в България най-бързо. Този филм е бил прожектиран в болница, в католически храм в Испания, там където ходят на неделна служба българите, в православен храм в София, в квартал Младост, в Младост 3, Рождество Христово, в Старозагорския затвор. Там, когато приключи прожекцията, отеца, който се грижи за последните 28 години за затворниците, каза господин Волчев, днес това, което се случи с това на лишените от свобода да изгледат филма от край до край, това е едно чудо на Свети Лука, тъй като казва, аз съм от 28 години в този затвор, се грижа за тях, присъствал съм на по-голямата част от прожекциите, нито един филм, разни екшени явно им пускат и други филми, нито един филм не е бил изглеждан от край до край. И след като ще си позволи една шега накрая преди да пуснем филма и може би ако имате въпроси, когато свърши прожекцията, извеждайки затворниците един по един в редица, един от тях попита надзирателите, мога ли да му кажа нещо. Всички между другото благодариха. Ми благодариха за филма и един я искаше да говори с мен и само ми каза, господин Бончев, искам да ви поздравя за филма, много е хубав. И да ви кажа, че аз бях на посрещането на мощите на Свети Лука в Пловдив и аз го питах, абе, как така дойде на мощите да ги посрещаш, пък се докара до това положение. И така беше интересен момент. Аз им подарих една икона да си имам, защото и те имат със сигурност нужда от това нещо, да им дойде хълът в главата. Той не имаме нужда от това, но така. Ако имате някакъв въпрос, да го набързо, искам да ви кажа само, че забрах какво искам да ви кажа. Защото прекалено много неща мога да утре да ви говоря, но не искам да ви губя времето, да ви отнемам от времето да се насладите на филма. Ако имате някакъв въпрос, бързо да ви отговоря и да пристъпим към гледане на филма. Добре, гледаме филм. Да загасим лампите и аз ще го включа. На човешката история, ние се срещаме с съдбите на хора, които оставят своя отпечатък върху цяла една епоха. Техните съдби стават повратен момент за всички следващи поколения. Тези хора са като верните пътепоказатели. Животът им не е като моя, не е и като твоя. Странят от изгоди и празни цели. Тяхното дело, приносът им в историята, е получил главозамайващ размах. Наследството им е безценно. Източник и движеща сила в техния живот е била любовта. Безгранична,
стигаща до саможертва и отричане от себе си. Главното за тях е човекът, всеки, независимо какъв е той. 20 век отмина. Несъмнено беше век на велики открития, но и на огромни сътресения за човечеството. Тогава, в атмосферата на всеобща обърканост, малцина продължаваха да държат кормилото на нравствения курс. И ако силните на деня пишеха историята с кръвта на милиони хора, някои други пишеха своята светла история. Бяха редом с унижените и оскърбените души. Те изтриваха сълзи, изцеляваха рани и утешаваха сърцата. Един от тези хора несъмнено беше светителят Лука. По времето на комунизма от ухо на ухо върви една молба за хирурга архиепископ. Той поставил болния на операционната маса, прочитал над него молитва, прекръствал себе си, останалите лекари, сестрите и сиот помазвал кръстообразно мястото, където трябва да се реже, и след това хващал скалпела. Неговите операции винаги били сполучливи. Слепите проглеждали, обречените се връщали към живота. И всички заедно се чудели, науката ли помага или Бог, заради когото преследват и убиват по това време. Едва ли при раждането на своя син Феликс и Мария Войно Ясенецки предполагат, че плодът на тяхната любов ще бъде една светла личност, не само огряваща дома им като пътеводна звезда и надежда, а Божий пратеник от плът и кръв, с не една мисия. Свети Лука, с даденото от родителите му име Валентин, е роден през 1877 година на 27 април в град Керч. Детството му обаче преминава в Киев. От 4 годишен малкият Валя рисувал на всичко, до което се докосне. В дома на Войно Ясенецки царява религиозна атмосфера. Близостта с Киево-Печорската лавра и върволиците поклонници, които преминавали оттам, давали изобилен повод за размисъл на юношата. Един от повратите в живота на Валя е подареният му при завършването на гимназията Нов Завет. Първото, на което попада при разгръщането на книгата, е цитатът от Евангелието на Матея. Жътвата е голяма, а работниците малко. Затова молете Господаря на жътвата да прати работници на нивата си. Тези изречения не му дават мира. Той приема думите съвсем сериозно и стъпва на пътя на светоста. Отказва се от постъпване в Петербургската художествена академия. Въпреки че всеки, който е видял неговите рисунки, не се и съмнява, че Валя има талант на добър художник, той обаче следва вътрешния си глас – посвещаване в полза на страдащите хора. Завършвайки медицински университет през есента на 1903 година, той заявил, че иска цял живот да бъде селски участъков лекар. Следващата година избухнала руско-японската война и Войно Ясенецки е изпратен в Чита, далечния изток, в състава на медицински отряд на Червения кръст. Тук започнала практиката на доктора-хирург с операции на костите, сухожилията и черепа, проявил се и неговият задълбочен интерес към топографската анатомия. Отново тук, в Чита, се случило още едно важно събитие в живота му. Женитбата му с Анна Василиевна Ланска, милосърдна сестра към Червения кръст. За всички Анна била святата сестра, родили им се 4 деца – Михаил, Алексей, Елена и Валентин. Младото семейство почти не се е задържало на едно място, били постоянно местени по различни причини. Семейният им живот приключил със смъртта на Анна Василиевна. Жената бавно, но сигурно гаснала и туберкулозата я надвила. Анна се споминала през 1917 година в Ташкент. Където и обаче да е бил младият доктор, не оставал незабелязан заради блестящо провежданите операции.
Един слепец прогледнал след намесата на доктора и пред кабинета му се извила дълга върволица, чакащи с надежда и с тях да се случи чудото. Това става в малкото село Верхни Любаш, Курска губерния. После се установява в Москва, за да работи над своята дисертация. В селските болници на хирурга се налагало да се сблъсква с проблемите на обезболяването при операциите. Имало тежки случаи на осложнения след прилагането на обща упойка. И младият лекар започнал да търси нови пътища, най-вече към локалната анестезия. Неговата цел била разработването на нови методи на познатата ни днес местна упойка. Валентин Феликсович се трудил напрегнато и плодотворно. За изучаването на вариантите на обезболяване на троичния нерв се наложило да изследва 300 трупа. През 1915 година в Петроград излиза книгата му «Регионарна анестезия», блестящо илюстрирана от самия автор, в която той обобщил и резултатите от изследванията и своя опит като хирург. За този труд бил награден от Варшавския университет.